Здравейте хора, в нашото видео се връщаме в трета част на Geometry Dash, където ще минем само едно ниво. Обаче, преди да започнем, искам да ви кажа да се абонирате за канала с камбанката. Оставите лайк да стигнем 100 000 донати и направо пишете долу в коментарите какви други игри искате да играя. Напишете също така какви други неща искате да правя, освен да играем геймърски игри. И най-важното да почваме. Така. Искаш ще минаме base after base. Много лесно това ниво. Това бутона нещо счупи ли ми се? Искам да ви кажа, че играя и контролирам играта само с един бутон. Какво става, бе? Сега тръгна да работи. Когато не е важен, не работи. Виждате ли? Ще играя с Space бутона. Не, ще мина това ниво. Бутона нещо не ми работи, казвам ви. Играта работи, обаче бутона не работи. Един тайм проход. И веднага умрях. Това не чувам. Искам да ви кажа, че аз съм про на тази игра. На първите нива само. Вторите нива...
Мале ще мина нивото. Минах нивото! Кой изгледа, бе? Минах нивото. Минах нивото! Еми, като минахме нивото. Това е. Абонирайте за канала, оставете лайк да се на 100 000 и до нови срещи.